Без дравословни проблеми продължава подготовката на Бероя за втория матч от полуфиналите на Балканската лига. Първата среща между двата тима, миналият вторник в Тивът, приключи с успех на Бероя – 78 на 69. С отбора през последната седмица се подготвяше и от срещата в Черна гора с Шейн Гипсъм, но за участието му в двобоя ще се решава допълнително. Съперникът на Старозагорци престигна в България днес и тази вечер ще проведе тренировка в общинска зала Стара Загора – Гостите са заявили за внимание и утре сутринта. Мачът ще бъде под номер 6 между двата тима в последните два сезона. Беро има една победа повече, три срещу две поражения. И двете загуби обаче са като гост.